След като Федералният резерв на САЩ предприе ново увеличение на лихвените проценти, това направи и Европейската централна банка. Франкфурт добави нови 50 базисни пункта в четвъртък и изрично сигнализира, че ще предприеме поне още едно такова увеличение за следващото си заседание през март. Така, ЕЦБ потвърди с категоричното си решение да продължи битката с инфлацията в еврозоната. Поддържането на такива лихвени проценти с времето ще намали инфлацията чрез забавяне на търсенето и също така ще предпази от риска за допълнително изместване нагоре на очакванията. Твоите пазари изтълкуваха изказването на Лагард като сигнал, че цикълът на затягане може да приключи скоро и в петък борсите отвориха с умерен спад. Това се дължи до голяма степен на недобрите корпоративни резултати от тази седмица. ЕЦБ повишава лихвите с рекордни темпове, за да се бори с покачващите се цени, които са страничен резултат от редица фактори, сред които най-важни са войната в Украина и бясното печатане на пари заради COVID-кризата. Индийското правителство отрече да има нещо общо с фрапиращия срив на акциите на местния конгломерат Адани Груп. Компанията изгуби над 100 милиарда долара, след като през миналата седмица бе публикуван доклад от продавач на къси позиции в САЩ, който се твърди, че групата е направила счетоводни измами. Сривът тръгна още в петък и създаде основен икономически и политически шок в страната. Страхът на анализаторите е, че проблемът в Адани може да се окаже системен и да повлече цели групи от инвеститори. 7 от дружествата на компанията изгубиха повече от половината си пазарна капитализация заради съмнения в дългова адекватност и използването на данъчни убежища за скриване на печалбите. Групата нарича доклада неоснователен и твърди, че финансовите показатели са стабилни. Компанията майка на Google Alphabet отчете по-ниски от очакваните 3-месечни приходи заради икономическото забавяне в бизнеса с дигитални реклами. Това задуши корпоративните разходи и предизвика масови съкращения. Акциите на Alphabet, които загубиха около 40% от своята стойност през 2022 година, се понижиха с допълнителни 4% след борсовата търговия. Приходите от реклама на Google, включително и на YouTube, паднаха до 59 милиарда долара, тъй като рекламодателите намалиха разходите, за да се справят с постоянната инфлация, високите лихви и страховете от рецесия. В същото време основният конкурент Meta впечатли в сряда със своите резултати, обещавайки да намали допълнително разходите. Нетната печалба на Alphabet се срина до 13 милиарда долара от 20 милиарда долара в предишният отчетен период. В същото време приходите бележат лек ръст, но остават под очакванията на анализаторите. Кремъл обяви официално, че ембаргото на Европейския съюз върху руските рафинирани петролни продукти, което ще влезе в сила в неделя, допълнително ще разбалансира световните пазари. Забраната е последният етап от плана на Брюксел да намали по-голямата част от руските енергийни доставки за 27-членния блок и да намали приходите на Москва от продажби. Ние ще вземем мерки, за да защитим своите интереси от всякакви рискове, които могат да възникнат. Руските официални лица заявиха, че няма да продават петрол на никоя страна, която спазва ценовата граница от 60 долара за барел за закупуване на руски петрол, наложена от Европейския съюз, G7 и Австралия.